Обаче Европа искаше 10%, а нашите направиха. Ние сме и какви пари плащаме? 70 стотинки на киловат, колко ни излиза на лад в момента? Ние сме като един концлагер. Според нас това нещо не е правилно и тук е крайно време държавата да се влезе в ролята и по някакъв начин да промени закона за енергетиката и те промени да бъдат в полза на обикновените хора, а не на монополисти. Имаме много подадени сигнали в приемните. Тук е момента да напомня, че 2010 година гражданско движение днес се организира национална гражданска инициатива и събрахме над 730 000 подписа, които бяха внесени в края на годината в Народното събрание. Положение, че имам 120 лева, то как да преживяваш до следващата пенсия, до следващия месец? Хората в пенсионна възраст, те го усещат да най-много тези високи сметки. Искаме да изразим своята гражданска позиция, че не сме съгласни с високите сметки за ток. Декември месец имаме една сума, януари месец три пъти ми е по-висока сметка от декември. Това е един доказ, че сега е общо национално добро.